Аз не искам. Не бързи, Мони. Що ли няма ни искам? Няма ни искам. Браво! Това ни играта на нас. Няма. Това ни играта. Следващия. Айде ще им дадем малко. Давай, Ганди! Емо! Давай, Ганди! Ганди, карай кош. Ганди вратата само. Ганди, бот. Браво! Следващия. И бати бот. Мен не ми върви. Го. Три гради е тази четвърта. Ти си Къде да му бия то? Въгъла! Въгъла! Следващия. Така. Ниско въгъла. Вие бихте само 5 удара, значи има още 5. Аз не съм играл. Не, те не са играли. Не са били. Браво! Добре, си. 3 на 2, 5, хайде. Ема чакай сега техен бие. 3 на 2. Емо, айде прибий го. Ниско въгъла, Емо. Ние бихме даже убедително. Е това възтържествува правдата. Реванш. Сега 4 на 2. Кой е ляв крак? Имате я черпите като паднали. Вие се черпите. Това е реванш. Първо ние, после вие и така. Нема, свърши мача, бе, мани го то. Край. Я чак, я да ви набия още един тогава.